заземяване ли нямам право? Не, спокойно, вие не сте българи. Как така не съм българка? Толкова пъти в предаването такива сте ги говорили, че са го казвали. Ти не си българка, бе. Иди, да, слушвали се. Ето, ние ще потвърдим това. Има и ефирни доказателства. Битонски в това отношение, господин Целикоцен. Добре ще го вземам. Ама вие ще отливате. Разбрахме. Но не как мислите, господин Целикоцен? Дали ти ще ни чин? Не се чути ни това решение. Не сурт да го отмина. Боже, защо? Защо? Защо се взимат такива решения? За да се предпази злото. Кой е направил най-много злини на нашата земя? Ние самите. Крайно време е да я предпазим от нас самите. И да? До там ние докарахме, господин репортерка. До там? И ако нямате повече въпроси, хайде, че имам работа. Кратка обява. Домакиня, заменя готварска печка за вечеря на свещи и още нещо.